Здравейте, пипита. Трябва да изчакам... Чакай, къде изчезна, бе? Трябва да изчакам 14-15 дни, за да мога да си променя името. Защото... да. И сега преди малко гледах по телевизора видеото, което съм качил в тук. И да. Което съм качил тук го видях и беше много тъпо. Не знам, просто като бях с текст съм го качил нещо много тъпо. Сега не знам, защо съм качил. Даже май не трябва да го качвам. Да, не трябваше да го качвам. Еми, сега какво? Ще го оставя сега. Айде, ще видя дали ще го намеря пак клипчето. И ето го Ивайло Димитров. Сега се казвам тук така. Защото така съм се кръстил. Ето тук някъде трябва да съм аз. Но Ивайло Димитрововци има. И се търся аз където с... Ивайло Димитров is the best. О, чекайте. Леле, тук Ивайло Димитровци, мен няма. Ай, май гот. Не съм аз, но бате. Има хора, дето са по-зле от мен. Не мога да го повярвам. Бате, мистер Бис, след малко ще гледам тебе. Чакай малко. Where is me?